това нещо сме го гледали едно време при Тодор Живко, по време на комунизма. Някакъв полицай, прокурор, милиционер избира кой да бъде съден, кой да не бъде съден. Избира кои да са добри, кои да са лоши. За мафията, която е превзела държавата, просто нямам думи. И то най-интересното е, че то сега, нали, основно на топа са Бойко и Гешев, но зад тия хора стои една милиционерска мафия, която е от 20, от повече години. Тя от 90-та година си е там. Активни, че нещата, които се случват, зависят от нас, а не просто да чакаме някакви промени да се случват. И постоянно това го казвам и на мои познати, че ако нещо е недоволни, просто трябва да дойдете да го покажете. Отдавна има за какво да сме недоволни. Аз не съм недоволна само заради последните събития. Недоволна съм заради това, което се случва последните 10-15 години, както имам съзнателен живот. За това, че няма една здрава улица, за това, че няма едно свършено нещо като хората. И мисля, че едни и същи хора са виновни за това. И крайно време е да се променят нещата.